Така, сега предстои да видим две видеа. Първото се казва Бунтът на костюма. Кристина, тук ли е? Да, ето я. Страхотно, аз втори шифте и няма. Ами, давам думата Кристина Христова, сама да си каже за филмче. Здравейте, аз съм Кристина Христова, сценарист и режисьор на Бунта на костюма. Филмът е късометражна комедия, посветена на една обща тематика, която след малко ще можете да гледате. Благодаря много на прекрасните ми актьори и екипа, част от тях са тук в момента. Станислав е, който не иска да каже нищо, но аз ще помоля все пак да каже една думичка поне. Светла Рангелова и Бояна. Ако желаем, приятно гледане! Шефът пак е бесен. Цирков и се толерираме само отговорни служители с внимание към детайла. Ние си имаме мисия и визия, бе! Оня, който го е направил, ще трябва да си изтърпи наказанието.